ви да намалите звука на мобилните си телефони. Снимането е разрешено. Все пак сме свободни. Пазете този миг, но не само в камерата. Приятно гледане! Братя българи, дойде вече краят на зверските злодеяния, които от 5 века насам нашият български народ търпи под омразната турска власт. Всеки честен българин, в жилите на който тече честна българска кръв, трябва да грабне оръжието в ръце и да възстанем като един човек. Напред, братя! Дигайте пушките в ръце, да придобием свободата си, да запазим скъпото си отечество, българино! Докажи, че живееш и ти. Покажи как знаеш да цениш скъпата свобода. Щупи хомота, който сече твоя враг като стрион. Бъди юнак, неустрашим към недоброжелателят. Бий се, сражавай се геройски, но не отказвай и добровладението си към робът. От днес българският народ ние обявяваме, че желаеме или свобода, или смърт. Напред! Напред, братя! Свобода или смърт! История. Историята вече я знаете. Днес ще говорим за свободата. За мига, в който я няма. За момента, в който се ражда и най-вече за въпроса, който оставя. Какво правим с нея? Свободата не е празник. Тя е състояние на духа. Тя е вътре в теб. Тя не живее в каменната статуя. Живее в човека. И започва винаги от избора. От избора да не мълчиш, да носиш отговорност. Патриотизмът ни татуиран. Ножовете ни макетни. Свободата ни смърт. Ехо! Ехо! Защо мълчиш? Защото всички мълчат. А ако проговориш? Ще разбера дали съм сама. Ако не си сама? Ще трябва да поема отговорност. По-трудно ли от мълчанието? Истинско. Борбата не започва с оръжие. Тя започва с решение. Да изгубиш спокойствието си, да рискуваш живота си, да платиш цена. Да рискуваш е избор. Но понякога не знаем дали не е станало твърде късно.